Добър вечер, уважаеми дами и господа. В събота вечер вие сте с предаването на Чаша вино. Тази събота вечер предаването ще бъде малко по-различно. Ще бъде в доста по-спортен дух, защото на гости тук в нашето импровизирано студио е футболната звезда или легенда, как да те представя. Това е Ивайло Андонов, който е познат като така футболист и като човек, който сега в момента се занимава вече и с обучение на млади таланти. Добър вечер! Добър вечер! Иво ли ти казват твоите приятели или Ивайло? Как... Не, Иво. Иво. Нека да започнем от това, което в момента се занимаваш. Аз съм извадила доста информация, поне тук за нашия регион. Наричаш така своите деца, които тренират в школата при теб, нешлифовани диаманти, необработени диаманти. Еми, така е, една личност, докато не придобие външен вид, винаги мога да го считаш за диамант нешлифован. После се разбира, накрая се разбира колко е ценен. Така че в тая дейност е една много особена, трябва човек да има особен нюх, за да разбере сред многото възможности евентуално къде лежи изключителният талант. А всъщност има ли някакви такива методи, подходи? Знам, че много момчета искат да станат футболисти, ако не 99%. Има ли нещо, което така като го видиш в първи момент ти прави впечатление и знаеш, че наистина в това дете има талант? Как да ви кажа, това, което както в живота, нищо не е така, както изглежда. Обикновено тия, които тръгват напред и които изглеждат за всичките таланти, не винаги свършват в една добра светлина. Няма подход в това нещо. Няма подход, а и това твърдение, че 99% искат да стават футболисти от малките, вече не важи. Вече, как да кажем, през последните години интернет, други занимания, извънкласни и така нататък. В България не е... Как да се израза, не толкова вече популярно да си футболист сред децата и в тази насока трябва да работим всичките, които се занимаваме с това, да бъде популярната, както е била преди години игра. Преди години задължително и в училище, и извън училище се така ориентира. Играеше се навсекъде, да. Където е възможност, играеше навсекъде. Не, сега... един спорт практикуваше всяко дете, някакво изкуство ли там, рисуване, разни други неща. Да. А сега, може би, интернет, както казваш, ти ги направих така доста интернет, след в по-късна възраст, свободното... Възможността свободно да стига до заведения Има по-съблазняващи неща. Съблазняващи, по-леки неща. Футбол е едно тежко поприще, което трябва много да му дадеш, за да получиш развитие. Не да получиш нещо, да получиш развитие. А всъщност футбола, като всеки спорт, предполагам, че учи на дисциплина. Има разлика между дете, което се занимава с някакъв спорт и тренира нещо и друго, което не се занимава. Не само като физика, като килограми и така нататък, въобще като психика, като човек. Спорта може ли да ти даде един добър характер? Едни гърди пред другите деца, които в по-късен етап се сблъскват в живота с дисциплината, която изисква една кариера, например. Изобщо живота. Изобщо живота, нали? И футболистите по един и друг начин по-бързо съзряват в това отношение. Естествено, на различните места, по различен начин разбират дисциплината и
има различни изисквания в това отношение. Смея да твърда, че при нас, при мен е дисциплината, кара децата да правят съвсем различно впечатление от общоприетото за като мнение футболист. А защо иска, така, чувал ли си някаква интересна мотивация на дете, защо иска да става футболист, примерно? Някои се впечатляват от това, че постоянно са в така обсега на прожекторите, на камерите, футболните звезди, така са доста популярни в момента. Да. Или пък любов към играта. На възраст около 10-12 години не може да не мислят за пари все още. Не мислят за пари, не мислят... Да, възниги, славата има. Това са генетични заложби в хората, които... Нормално е, искаш да бъдеш известен или център на внимание. Това е едно от средствата, футбол е едно от средствата да бъдеш такова нещо. И другото е любов към самата игра, любов към движението, каляване на характера, да бъдеш победител. Да се научиш, че една загуба да те мотивира, не да те прекършва. Да, тук отново стигаме до нещата, свързани с характера. Това е възпитание. Спорта е възпитание, спорта е политика и как да кажа, аз съм обърнат с лице към тая политика. Ако трябва така да изместим разговора вече в друга посока, като говорим за футбол в България, много се спекулира в последните години, че това е просто един бизнес и една професия, която носи доста хубави пари за не кой знае колко усилия. Така набеждават се нашите футболисти, че са манекени, че са денонощно по заведенията и така нататък. Може ли да се каже с лека ръка, че в България няма истински футбол и че нещата са така се случват под масата? Ти си бил доста дълги години в футбола. Аз съм бил професионалист истински. Преди години, когато ти беше номер едно с ЦСКА и с така другите, аз всъщност искам да отбележим преди това твоите тук 138 мача и 85 гола за ЦСКА в А-групата. Статистиката, тогава пак ли беше така като сега? За лаиците и за хората, които, как да кажа, за обикновения българския народ, който за съжаление по някакъв начин не е виновен и е беден. И бедният човек винаги гледа в чинията на другия без... На успелия, или на привидно успелия. Защото аз се изразих преди, че много усилия, много жертви косва да имаш развитие и успехи в футбола, пък камо ли да спечелиш пари от футбола и да смениш начина си на живот покрай футбола, да си дигнеш стандарта и да го поддържаш този стандарт през целия живот. И хората гледат много лековато на един такъв процес. Да бъдеш футболист и да бъдеш професионален футболист. Известни са с манекенки, да. Нормално е да има някаква фама, някакво, да, нещо. Не знаеш, че предизвиква завист, но аз съм го усетил върху себе си. Примерно на Запад, колкото повече пари получаваш, това означава, че толкова си по-ценен или си се трудил, или се трудиш достатъчно, за да си ги заслужиш тия пари. И колкото повече пари получаваш и хората го знаят около тебе, толкова повече те уважават и те гледат с такива отворени очи, да кажем. А тук гледаме презрително подоко. Труд положено. И не го зачитаме. И за съжаление е така. Присъщо е на нашия народ. Ние си го знаеме като такова явление. Дано
имам така в годините и по принцип да са по-благодатни, да хората да се наслаждават на това, което постигат някои хора, а не да гледат с такова завистливо. Добре, 92-97 година, двукратен шампион с ЦСКА. ЦСКА тогава и сега. Имаше ли ги тези така нападки, тази агресия и така нататък? В ЦСКА... Спекулация с продажба на мачове и въобще не, спекулация с продажба на мачове по това време не имаше. След тия години, след 96-7 започва да се говори за открити и такива залагания, неща. Залагания, червото или както там оказват. Да, но... да кажа, проблеми на върха винаги духа. Да. Проблеми на върха има винаги. Там е ветровито и кокъла, да кажем, е по-голям, хапката е голема и всеки се старае по някакъв начин да устоява позиции и винаги е така. Организационно и тогава е имало проблеми. Между 92 и 97 имаше един период, 94-95 също не е добър. Но за футбола като целостно, дали има футбол, дали няма, защо футбола ни е така. Значи ние от 85-та футбола, от 85-та година, футбола сме на... казваха го на собствена стопанска сметка, никой не ни дотира, никой не ни отнекъде помага, държавата още тогава не отлюспи и ние със собствени усилия, целият футбол, оцеляваме и това нещо е благодарение на усилията и любовта. В края на краищата възможностите за някакъв бизнес. В България футбола все още не е бизнес. България футбола е една смесица между любов към футбола, желание да бъдеш известен, бизнес елемент в определена ситуация, но ние все още сме далече от футболния бизнес. И нямаме условията за футболен бизнес. Никой не ни помага да създадеме тая атмосфера. И естествено, хората, които правят вече футболен бизнес, се развиват с по-голема скорост от нас, ако мога да се издържат за така, ако ние изобщо се развиваме, т.е. ние в момента така сме в един спад и ножицата се отваря по-жестоко, разстоянието по-големо между нас и футболните сили. И ние ще се озовеме на дъното на европейския футбол много, много скоро. Ако почти сме на там вече. Ще мечтаем ли отново да бъдем четвърти в света? С този начин на работа и с това отношение към нас, към децата, към България и към България казвам, към възможността България да бъде представена в световен мащаб и европейски чрез футбола, това отношение няма да ни доведе до никаква такава възможност. Просто вече ние се страхуваме на национално ниво. Говорим преди години, не беше проблем за национални гарнитури и така да играят с по-малки държави, да бият с разлика, да се мериме с големите, да имаме самочувствието, което е необходимо за следващите периоди на професионално ниво. И 94-та година беше един резултат от такъв един процес на наслагване на елементи. И всичко това го губиме и сега тотално губиме на международните терени, в ниските възрасти. Това означава, че ще бъдем по същия начин представени след няколко години на национално ниво най-високо. И клубно, и така.
Добре, след рекламите ще си поговорим и за разликата да играеш в чужбина и в България. Разбира се, във времето, в което ти си играла, било, предполагам, по-трудно да пробиеш в чужбина, да, отколкото е сега. Да, определено. Всичко това обаче след като видим рекламите, останете с предаването на Чаша Вино, защото предстоят още интересни неща.